Добър ден на всички поддръжници на нашия канал. Намираме се тук на жилищен блок град Плевен. Няма да казвам кой е. Искам да ви покажа поредните строителни извращения. Извикали са ни тук да помагаме, защото предстоят валежи, предстои зимен сезон. Само ще ви покажа за какви извращения става на въпрос. Тук са го правили фирма, няма да казвам коя е, защото не е коректно, но смятам, че изпълнението не подлежи на коментар, поне от мен. Вижте за какво става. Това е ремонт на стара хидроизолация с обмазна хидроизолация, върху която са слагали мрежа за шпакловка с цел армиране, което е недопустимо едното и другото. Тази хидроизолация, която е сложена, както виждате тук, не е довършена, ъглите не са фанати, не е подвряна под старата изолация. Обмазвано е тук с някакви четки. Тя е на акрилатна основа. Мрежата за армиране е недопустим с течната хидроизолация. Не могат да работят заедно. Това нещо тук, воронката, както виждате, не е обработена. За това нещо въпросната фирма е взела 4000 лева. Молбата ми към вас, като собственици на апартаменти, проучвайте фирмите, с които работите, като викате, проучвайте техния технически персонал, техния инженерен персонал, преди да сключите договори. Считам, че ремонта на покрива е едно от най-важните неща за един жилищен блок и към него трябва да се подходи отговорно. Това от мен. Ако ви е харесало видеото, моля ви, абонирайте се за канала. Лек ден!